Леонче, шуручиш бе ти? А? Шуручиш? Кажи на тетка шуручиш. А, Леон? Шуручкаш ти? И все этого? А? Кобасичка? Виршла? А? Речи. Жешколе, думаш ли му? Я, Анастасия. Що прави Анастасия? И она ли виршла кируча? Анастасия. Речи, мамо. Викни. Мамо. Кажи ти какво си викаш, кажи. Кажи, речи Анастасия. Кажи, Татия. Я и баба Денчо до тук. Леон! Кажи тете! Тете! Ай, как си да се здравил. А я ги там Владко и Симона. Кой е телефон? Я и Сандрута. И она нещо да Сандра, се папа яде. и друга ще я виж ли? Я тук ще бъда. Има за тебе още.